Здравейте! Представям ви едно дистанционно, което работи с всички LCD и LED телевизори на марката Panasonic. Инфраред дистанционно е, т.е. не може да се използва за дистанционно с гласова функция. За всички останали няма никакъв проблем. Това дистанционно е направено така, че да изпълнява абсолютно всички ваши функции, които е необходимо. За целта, какво е необходимо да направим? След като е универсално за марката Panasonic, трябва да изберем един от двата режима, в които работи, за да е пълноценно. Правим следното. Натискаме бутона Power, без да го пущаме, натискаме бутона 1, освобождаваме. Пробваме дали стартира телевизора, дали изпълнява необходимите функции. Ако го стартира, това означава, че нямате никакви грижи, това е вашето дистанционно. При положение, че не реагира телевизора, минаваме към стъпка 2, натискаме Power, без да го пущаме, натискаме бутона 2. Освобождаваме. Сега вече дистанционното трябва да работи пълноценно към вашия телевизор. Тоест, двата режима се изпълняват единствено чрез натискане на Power, без да освобождаваме копчето 1 или копчето 2. Нищо повече. Дистанционното е много красиво, много е силно, много е качествено, много добра изработка е и важното е, че изпълнява абсолютно всичко необходимо. За да го поръчате, това дистанционно, начинът е много лесен. Влизате в нашия сайт distancionno.com, може през компютър, може и през телефон и в търсачката изписвате RM-D1170+. Ето го, нашето дистанционно веднага го показва. Влизаме. Ето тук посочваме телефона, т.е. вашия телефон. Натискате поръчай и ние в най-скоро време ще ви се обадим и ще уточним подробности по поръчката.